След един период на привикване и адаптиране на детето към мен, а и аз с него, беше изработен, той сам излезна индивидуален подход, към който аз да се придържам. Въведахме си правила. С тези правила той трябваше да се съобразява. Давах му право на избор с дейностите, които предстояха в определената сесия, и така постепенно ни овладяхме поведението и емоционалната тревожност, която той проявяваше. Но тъй като самото дете в началото идваше с нагласата, че в кабинета само ще играе, беше необходимо да разбере, че в този кабинет, освен че се играе, се върши и друга дейност, която е по-сериозна и изисква полагане на повече усилия. И това е дейността, свързана с писане, четене, учене, рисуване, пеене. Работата беше насочена в началото в овладяване на неговото поведение, защото той непрекъснато сновеше из стаята, катереше се по шведската стена и образователните цели бяха на по-заден план. Всичко това е необходимо, защото едно дете, когато става ученик, първо трябва да се овладее неговото поведение. Докато в детската градина самата обстановка е друга, там се залага повече на игра. В училището дейността е от коренно различен характер. Там трябва да се стои на едно място, определено време, трябва да се работи, трябва да е концентриран, трябва да успява да не пречи на другите деца и да запомни това, което се говори в самия. Основната работа в началото беше когнитивна работа. Работихме за поведение, внимание, памет, мислене и най-вече разпределение и устойчивост на вниманието. Наред с това постепенно се включваха упражнения и дейности, които развиваха финната моторика, зрително-пространствената координация на детето и изработване на стратегия, самият той да изработи стратегия, с която, когато срещне трудност при решаването или извършването на определена дейност, да може сам да вземе решение как да започне, за да стигне до края на задачата. Умее да преценява. В началото беше проблем да се съобразява с мнението на другите и желанието на другите. Сега до известна степен това е преодоляно и Боби може да прави оценка, че трябва на желанията на другите, с които трябва да се съобразява и да работи заедно в група. Родителите, според мен и моето мнение е такова, че трябва да бъдат през цялото време запознати с това, което се върши по време на сесията. През първата година майката и бащата на Богдан лично са присъствали на много от сесиите. Вратите са били отворени, за да видят как работи детето им и какво биха могли те да пренесат това, което се случва в кабинета, да го пренесат в къщи и как да подхождат и работят с Богдан. Мисля, че това доста положително влияние оказа положително влияние. И това сътрудничество между родител и специалист, те бяха много отворени родителите и сега продължават да са така. Всичко води до едно благотворно развитие на детето. Включването на образователни, ние заедно сме се радвали преди това да кажа, на всяка една научена буква, на всяка една сричка изговорена, на всяка научена нова дума, ние изпитвахме невероятна радост заедно всички. Самия Богдан, аз и неговите родители. Родителите бяха насочени, след много разговори, бяха насочени да помислят кое училище ще бъде най-подходящо за Богдан и като местоположение, и като клас,
като общност за самия Богдан и те посетиха няколко училища, които се запознаха, разговаряха с учителите, с директора и сега Боби има избрано училище. И вярвам, че наистина той няма да изпита стрес при постъпването му в първи клас, защото ние имаме тази подготовка.